минути ГЕРБ ще проведе национален съвет след изборите, на който да решат дали да продължат да подкрепят правителството, или иначе казано ще има или няма да има сглобка. Това заяви в Ловеч Бойко Борисов. Да го чуем. И това е също един повод за коментар, който ще следва. Ако ГЕРБ групата, може би в сряда ще направя едно национално съвещание за 2-3 дена и там ще преценяваме изобщо имаме ли нужда с хора, които плашат собствените си министри и така нататък да бъдем и да носиме заедно отговорност. Да им е честито каквото са спечелили, да видим как ще управляват и София с половината, една трета общински съветници. Тяхна работа да го мислят те. Ние предложихме, бяхме честни. И така, това заяви Бойко Борисов. И тук стои въпроса, който неведнъж задавахме, без да има, как да кажа, насрещни изявления. Вече има за това дали след изборите ще има някакъв отзвук, който да рефлектира на сглобката на некоалицията, на непартньорите във властта в момента. Доцент Христов, след това изявление на Борисов. Доколкото познаваме поведението му и доколкото може да анализираме настоящата ситуация, Борисов в момента плаши гарга.